автоматично Гранчарова, старши начален учител в основно училище Христо Ботев, село Самураново, община Дупница, ръководител на театрален и изпълнителски състав театрална работилница, ще се представи в категория музика с изпълненията на Гергана Гергинова и Симона Радева. Симона Емилова Радева и Гергана Георгиева Гергинова, театрална работилница, село Самураново. Извън класна дейност. Първа награда, грамота и 1000 лева парична премия се връчват на Валентина Драганова Гранчарова, начален учител в основно училище Христо Ботев, село Самураново, област Кюстендил. Госпожа Гранчарова се представи с теоретичната част, направи презентация по време на семинара, наблюдавахте изпълнение на нейни възпитаници, а за наша радост целият талант на своите деца и българския фолклор представи и на нашия фестивал в Черна гора. Уважаеми колеги, знам, че приоритет за раздаване на награди и тук имат приятели на България, но ние от цялото си сърце искам да им благодарим. От името на Сдружение училищно настоятелство при основно училище Христо Ботев Самураново сме им подготвили една грамота за спомен, за това, че ни накараха да се чувстваме по-специални, оценени, да почувстваме емоционалната атмосфера на обеда. До нови срещи!